И здравейте хора, добре дошли в новото видео. Днес сме в музея на камъните или нещо от този сорт. Това е опушен кварц, хора. Опушен кварц. Тук съм с баща ми. Вижте какви са тия камъни, хора. Вау! Просто тук може да спрете на пауза и да прочетете. Така може да направите с всичките камъни. Вау! Ето това е красота, хора. Вау! Вижте колко са красиви. Право великолепни. Уникални камъни. Просто уникални. И ако се чудите защо говоря толкова тихо, понеже тук не е хубаво да се говори много шумно и заради това. Обаче тия камъни са уникални, хора. Ще този като острата част на диамантен меч в Майнкрафт. А това е като емералд. Хора. Това са уникални камъни. Топаз. Какво е изобщо топаз, хора? Хора! Лапис лазурит. Даймонд. Вау! Просто е уникално. Уникално. Не съм виждал такива камъни. Лапис лазурит. Майтапа на страна, хора, това място е струвало сигурно адски много пари. Много е хубаво. И тия камъни са... What? Това е като люспа буквално на змия, на нещо. Гати. Много е Вау. Може да спрете на пауза на всичките и просто да разгледате, да прочетете. Ако не се вижда, много съжалявам. Просто нямам много хубави камери. А пък сега, докато починем от тези красоти, може да се абонирате за канала с камбанката и да харесате видеото. Имате 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, край. Абонирате ли се? Това е наистина много е красиво, хора. Вау. Може да спрете на пауза и да прочетете всичко. Тук вече трябва да може да прочетете. Все пак не са толкова лоши, нали? А пък ще отидам ето там. И така. Тук може да видим много интересни книги, които мисля, че може да си купите от сайта им. Но аз не съм ютубър, който е на световно ниво, никак не съм добър.
Затова не мога да ви кажа нищо в момента за сайта им. Но пък ще направя giveaway за първи път. Ето това ключодържателче Globus ще дойде за giveaway за някой от вас. Така че абонирайте се и пишете. Така. Много е красиво, хора. Това са направо силициев монокристал. Хора. А това направо е от филм на Марвел, хора. Какво е това? Уникално. Уникално. Уникално, хора. Уникално. О, сезорен екран. Рециклиране. Защото, както може да видите, има и на лоре, така че това видео ще е уникално. Само да пипна пак този уникален камък, който отвън, между другото, хора, изглежда на нормален камък. Вау! Нека да се качваме. Но преди това имаме и натам. Ето ги стъпите, ще се качим. Просто тези камъни уникални. Хора, вижте какви кристали. Това само сигурно ще струва 300 000. Как 1 милион? Това ще струват 50 милиона долара сигурно, хора. Гледайте, гледайте, гледайте. Вау! Направо уникално. Това е лилав камък. Не се вижда много хубаво, обаче не лилав, ами розов. Какво? А това сте едно Веном. Веном е по него. Вижте това. Ако се чудите къде е този музей, той е до... Вау! Музеят се намира до НДК. Там на моста би трябвало да се види музея. Там на моста. Влизате, 14 лева ни струваше на със стати. Може да пипате. Нали? Хора, това е. Но е хубаво. Хора, това е уникално е, хора. Вижте. Уникални камъни. А те па са... Вижте, вижте. Нямам думи. Вижте колко има, хора. Тук можем да обикалим. Уникални камъни, уникално чудо. Вау. Уникално. Качваме се нагоре, хора. Уникално е. Абонирайте се за такива уникални клипове. Вижте. Това е безкрайно. Уникално е. Тук няма толкова открити камъни, колкото долу. И не мога да се добра до той чудо. Тея красавци. Или тея. Всичко. Тук може видеото на пауза и да прочетете. Какво е той? Хора, това се нарича гипс. Това е гипс. Фрагмент от монокристал.
монокристал, хора. Монокристал. Това трябва да стане като някакво детско монокристалът. И да ходят някакво анимационно филмче, там да ходят да копаят и така да казват: о, мага, намерихме 5 монокристала. Това е уникално, хора. Това са плочки, истински плочки. Вау. Вау. Като казах, че няма много, нека да видим този красавец. Как си? Сигурно е много добре. Почива си тук. Шо не? Красиво е. Да, хубав манекен е. А и доста издържлив. Просто уникални хора. Вау. Ето това вече много е красиво, хора. Много е красиво. Много красиво. Толкова искам да го пипна. Приятел, какво става, бе? Хора, това наистина обаче е много приятно. Това, значи, вижте, хора, обаче тук някакви такива като камъни, малки камъни, и тук изведнъж става някакво супер. Вау! Вижте какво става. Хора, ако го гледате тук, елате, просто хора, елате. И вижте, не само на камера. Препоръчвам ви да дойдете. И никой не ме е спонсорирал, сам купихме аз и баща ми 14 лева. Скъпо е, малко се ужашавих, обаче е много красиво. А тук може да спрете една пауза и да прочетете. Вижте. Вау. Тук също може. Просто много е красиво. Вау. Вижте. Какви са тия... От камерата не си личи. Изглежда се, че са бели. Обаче това са толкова ярки розови. Това е уникално. А след малко ще видим ето тези камъни там. Останете до края на видеото, за да напишете коментар и ще изтеглим на томбола. То не ще изтегля победителят за гивауеят, който ще бъде ето този ключодържател Глобус. Абонирайте се и може да спечелите ключодържател, който да ви мача на аутфита. Много е хубав. Много е хубав. А мен много ми харесва. В момента даже малко се колеба дали да ви го дам, ама защото много искам да направя гивауей. За вас ще направя този гивауей. Айде, пишете коментара и се надявайте да сте вие. Кой знае? Може и ти да спечелиш най-хубавия ключодържател. Много е хубаво. Просто уникално. Вижте. А това мен не трябваше да ви го показвам, но нищо. Вижте какви кристали. Това кристали са? Или бутилка? Бутилка, лош музей. Не, майта. Измамиха ни. Това не е, това е чисто стъкло. Измамници. Не идвайте тука. Ще ви измамят на втория етаж. Втория етаж измамнически. Излагаха, че има хубави неща. Хора, защо? Това метал ли е?
Защо? Не, то е метално, хора. Но защо са го зъбно колело? Хора, аз не съм на една годинка. Всеки знае какво е зъбно колело. Защо? Добре, сега ще отида до строежа до вкъщи и ще взема една тухла и тук ще я сложа за 100 000 лева. Да, супер идея. И вие го направите, направо. Ще получите богатство. Това исках да видя. Комплексна сплав. Вау. А това пък е фероцилии. Ако така правилно. Феросилици. Феросилици. Мале, тия имена не знам тия учени как са ги мислили, ама сигурно са им дошли от покемон детски. Честно. Тухли! И защо? Части на лего фигурка. Добре. Тук може да спрете и да прочетете. Това е много красиво всичко. Но не знам защо са сложили тухли от вкъщи. Благодаря, че сте изваяли прекрасно стъкло. Гъбка. Разбира се. Що не? Не. Близнака му там го няма. Не. Хора. Уникално е. Уникално. Просто диви. Хора, вижте. Вижте. Толкова красиво. А този дяволски паяк. Защото ще те изпрати в дяволския рай. Да я знам. What? Вижте го. Вижте. Нека да видим и тази секция. Паяк. Пазароид. Сигурно то ще е голям пазарджия, защото е пазароид. Какъв то мутан бе. Атлас. Това май Атласа почил. Аз май като се замисли имахме домашно. Не. Я вижте. Вау. А това е яйце. Далма, Тинов и Аспиц. Вау. Вижте. Тия паяк. Ето го това паяк всъщност. Смърт. Дяволския смърт. Да знам. Тук за женската част има много пеперутки. Каква е тази пеперутка? Ливански скакалец. Голяма тюркуаз. Най-умния кристал. Тюркуаз. Това не е ли цвят? Тук си го четете сами. Смарагд. Красота. Красота да очите. Зелен скакалец. Да бе, и сега ще отида, брат. С преспивателно. Ще ги замръзя там и ще ги взема всичките. Скакалци. Тук се надявам да няма скакалци от двора. Да. Има пеперутки от двора. Съжалявам. Вау. Ахат. Добре. Азарут. Как ти бя завут? Азарут. Тук май говорим на руски. Азарут. Добре, това е май по-различен турски.
Турски. Как ти бя зовут? Не руски, но турски. Я да видим тези кристали тук. Красиви като очите ми. Вау. Истина, вау. Много красиви кристали. Тук мога да кажа, че съм в другата вселена на не знам кой. Това според вас, ако го видите и така, какво си бихте помислили? И за това. Ужас. Много са красиви. Тук май някое дете си е играло, много рисува. Аз ще го нарисувам по-добре. Ами, това е май някакво розово найлонче. Така ми изглежда, малко си го загрузили. Ами, нищо. Тук май това е вируса на Хълк, като се замисля. Да, Хълк. Тук жената чудо. И тук може пак да прочетете какво пише. Може би, ето, само на български. Ето. Само да видим къде е български, ама и тук няма български. И това прочетете. Просто си го спрете на пауза. Ако ми кажеш, че това не е опушен кварц, не знам. Топаз. Добре, това всичкото е явно топаз. Супер. Топаз. Щетина тупа задника. Така. О, добре. Аха, ето го близнака къде е. Ами, ти си по-блед, да ти кажа честно. Тук слизаме. Че това ми е много дълго видео, хора. Както може да видите, и натам има супер много неща. И хора, най-чаканата част да опипаме всички камъни по средата. Ей! Хора, направо щях да се пребия и тук слизам, не виждам това стъпало, направо щях да се убия. Точно преди опипването. Почваме. О, да. Много е хубаво. Направо. Най-хубавото. Това е 828 237. Мале. Опа. Пипаме. Браво. Почвам да пипам. И почвам да бегам бате след това. Охраната почва да ме гони. Тук сме дет. Малко ще прекрачим. Опа. О, да. Уникално. Хора, не мога да... Ето, мога да му бръкна. Вау. Много е приятно между другото, хора. Ой, ето е. Това ще ми е интересно да видя как се усеща. Пипам кристал. Тук някой може да си го издълбае за вана, принципно. Да, много е приятно. О, тук идват. Някой го е, не. Мислех се, че са го ограбили, макар е. Много е хубаво, хора. Абонирайте се. А това камък е уникален. Тото и това май са и двете опушени кварци. Не съм много сигурен, не съм запълнила. Красота. Но тук май няма... Това по-скоро трябва да го нарека дънерът. Мале, искам да си го чупа и да си го открадна. Не, майтап си, хора. Не правите такива глупости. Защото много лошо. Това прилича на лебед. Вау. Наистина, камъните са много красиви. Елате тук в този музей и вижте колко са красиви. Вау.
Уникални хора. Веном! Иде. Това ще е Веном. Добре. Вау, хора. Уникални камъни. Това е предпоследни. Това е камък ли? Хора, това, според вас, ако го видите, прилича ли на камък или на супер добрия микроскоп